Време е за втора стъпка, боксерската. Така ще изглеждате много по-професионално изглеждащи, докато скачате. Какво представлява тя? Изнасяме тежестта на тялото върху единия крак, като този, който не носи тежестта, е подкрепящ. И се явява да стъпва на пръсти. Съответно, така можете да издържите и повече. Да скачате без да спирате, защото тежестта на тялото се пренася и няма да се уморят едновременно и двата крака. Така, забързваме. Може да тренирате на сухо. На мен лично тази стъпка ми беше по-трудна, отколкото доста по-сложни номера. Но все пак, всеки е различен и може да я приобщи по различен начин. Ето и въжето. Ами това е. Скачай!